Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. В следващия половин час ще коментираме много важна тема, важна за всички ни и по която в момента се съвещават и имат различни предложения различните политически партии. А вчера работодатели и синдикати подкрепиха предложението минималната пенсия да стане 340 лева, максималната пенсия 1500 спрямо до сегашните 1440. Предвижда се и промяна на прилаганата тежест на всяка година осигурителен стаж в пенсионната формула, по която се изчисляват пенсиите. Сега тя се увеличава на 1,35 на 100. По този начин всички пенсии ще се увеличат средно с 12,5%. Тази тема ще коментираме и анализираме в следващите минути в студиото с Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Здравейте! Ще включим и по Вайбър в разговора Лидия Шулева, заместник-председател на Икономическия и социален съвет и бивш вице-премьер и бивш социален министър. Добро утро, госпожо Шулева! Надявам се, че и с вас успяваме да се чуем в момента. Преди това да започнем нашия разговор, нека да погледнем и към анкетата на Facebook страницата ни, уважаеми зрители, защото и тя е по тази тема. Питаме ви дали подкрепяте взетите вчера решения на Тристранния съвет за преизчисление на пенсиите и актуализация на бюджета. Две доста свързани една с друга теми. Да видим как до момента върви гласуването. При 72-ма включили се. 51 да, 19 не. И две човечето усмихнато и очудено, които може на различни места да поставим като мнения. Част от коментарите ви трябваше да стане много отдавна, смята Мирослав Малчев. Разбира се, че трябва да се преизчислят пенсиите, Раяна Гарова. Но най-важното е справедливостта, пише тя. Не може да имаш малко години трудов стаж, осигуряване на минимална заплата, а после претенции за висока пенсия. В коя европейска държава има таван на пенсиите? Това стимулира неплащане на осигуровки. Тази временна мярка за тавана на пенсиите вече е повече от 20 години, но такъв няма за президент, министър-председател, висши съди и така нататък. Възползвам се от това мнение на госпожа Гарова, за да започнем и разговора в студиото. Това ли беше най-справедливият начин и най-доброто решение в момента за актуализация на пенсиите? Първо, нека да кажем, че вчерашното заседание на НСТС обсъди три законопроекта, като освен промяната на Закона за държавния бюджет и Закона за ДОО, е и промяната на Закона за Националната здравноосигурителна каса. Акцентът на тази промяна, корекция на бюджета, е подготовката на държавата за евентуална предстояща COVID-вълна. Това трябва да се каже на първо място. На второ място става дума за актуализация на бюджета, а не за нов бюджет. Тоест, едно от възраженията на Българската стопанска камара, която принципно подкрепи законопроектите и посоката държавата да бъде подготвена за евентуална следваща вълна, е, че в условията на актуализация на бюджета, т.е. на една корекция, ние не можем да решаваме фундаментални въпроси, каквито са въпросите, свързани с трайното уреждане и провеждането на пенсионна реформа, която се прави под формата на актуализация на бюджета. Само в това ли е проблема, дори господин Ножаров? Крайна сметка това се прави като предложение от служебен кабинет при положение, че Народното събрание все още не е избрал редовен такъв. Трябва ли сега да се обсъжда? Да, тук бих допълнил само от нашата позиция нещо много важно. Къде е проблема, както вие зададохте въпроса? Проблема е, че когато имаме подготовка за редовен бюджет, какъвто ще бъде бюджета за 2022 година и актуализирана средносрочна бюджетна прогноза, ние знаем какви са макроекономическите параметри. Първо, на осигурителни вноски, ще бъдат ли вдигани или не, във връзка с промените в пенсиите и не само. На следващото място, максималният осигурителен доход, дали ще бъде променен или не, каквито думи се чуха, включително и от политици и от Министерството на финансите, т.е. максималният осигурителен доход да бъде привързан със средната работна заплата, което означава, предвид очакванията за постепенно нарастване на брутния вътрешен продукт и постепенно нарастване на максималният осигурителен доход и съответно фискалната тежест,
също и дали ще има промяна в данъчната система, по-точно в данъците върху доходите, а и не само. Без да определим тези параметри, ние няма как да пристъпим и да тръгнем към фундаментална пенсионна реформа, какъвто опит се прави. От друга страна, Българска стопанска камара подкрепя принципа и акцента на визията за такава промяна, която беше представена вчера в НСТС, затова изразихме принцип на подкрепа. Това да става, като се придава тежест на годините осигурителен стаж. Принцип на подкрепа, само че това не е временна мярка. Ако се вземе едно такова решение, то ще бъде обвързано за следващата година, да не кажем години, ако не се приеме нещо друго. Тук макроекономическият проблем е, че предложенията изискват едно допълнително финансиране около 1,8 милиарда годишно. Министерството на финансите каза, че тези пари са обезпечени от повишена събираемост за тази година. Но тази година ние не трябва да забравяме, че сме в условията на бюджетен дефицит. Предвижда се и следващата година да сме в условията на бюджетен дефицит. Ако ние увеличаваме сумите, разбира се, без сега няма нищо против примахването на неравенството, увеличаването на пенсиите, но в един момент, когато стигнем в условията на балансиран бюджет, какво ще правим, когато имаме изисквания при така наречените сега уж временни, но всъщност трайни промени и предложения да плащаме близо 2 милиарда отгоре при балансиран бюджет. Защото сегашното предложение свива дефицита, но не го примахва. Той го свива от 3,9 на 3,6. И веднага въпросът е, така ли пък се за пенсионерите пари няма и все е притеснението за това, че някакви пари трябва да се появят за тях? Съществува. Напротив, ние подкрепихме принципно реформата и акцента и още веднъж казваме, смятаме, че пенсиите би следвало да се актуализират, но смятаме, че това трябва да стане след подробен дебат, който да върви успоредно с приемането на бюджета за 2022 година, чието разработване и приемане вече закъснява. Това е мое мнение обаче. Тоест, сега според вас това е по-скоро политически разговор ли или експертен, защото няма политическа партия, която да не каже актуализация на пенсиите сега, едните от септември, другите предлагат от октомври, но да кажем веднага. Той е и политически, и експертен разговор. Той се води в двете среди. Този разговор, тъй като има няколко различни подхода и в годините са прилагани няколко различни подхода. Единият подход беше приложен 2008 година, ако не се лъжа, по време на Министерството на госпожа Масларова, а другия подход 2015 година по времето на господин Калфин. Има поне два подхода са прилагани като основни подходи. Предполагам, че госпожа Шулева ще представи единия, да, който е различен от този, който беше предложен вчера. Ние подкрепяме линията, която беше заложена през 2015 година, но беше спряна малко след това за акцент на осигурителните вноски. Понеже споменахте госпожа Шулева, нека сега да я включим вече в нашия разговор. Надявам се, че вече и по-добре се и чуваме. Добро утро, госпожо Шулева. Чувам ви, но доста е шумно е. Но ние ви чуваме добре, така че ни е важна и вашата гледна точка. Сега, кой вариант за вдигане на пенсиите според вас е по-справедлив? Изобщо, ако има такъв, разбира се. Преизчисление с дохода от 2018 или увеличение на тежестта на стажа, което се подкрепя от вчера? Вижте, аз искам да разделя предложението на правителството на две части. Най-напред бих ги поздравила за подхода за даване на социална помощ на пенсионерите, които са под линията на бедността. Това е изключително правилен подход, защото наистина не трябва да има хора в България, които да живеят под линията на бедност. И това трябва да става през механизмите на социалното подпомагане при спазване на всички критерии за получаване на социална помощ. Това, бих казала, волунтаристично вдигане на минималната пенсия доведе до много сериозни диспропорции в пенсионния модел и всичко това задълбочи именно това, тази неравнопоставеност между хората, които са се осигурявали на реален осигурителен доход и тези, които се осигуряват на минимална работна заплата. Ето защо
Аз лично смятам, че подхода с преизчисляване на пенсиите с осигурителния доход е по-правилен. Ще ви дам няколко аргумента в тази посока. На първо място, преизчислението, както стана дума, беше през 2009 година, ако не се лъжа, с осигурителен доход за 2007 година. Всичките тези години, освен това имаше две години, 2011 и 2012, когато поради икономическата криза пенсиите бяха замразени и изобщо не бяха актуализирани с така нареченото швейцарско правило. Сега искам да се спра съвсем накратко на швейцарското правило. То е въведено, тъй като нашия осигурителен модел предполага пенсионерите, които са имали еднакъв трудов стаж и са се осигурявали за една и съща длъжност на определен осигурителен доход, да получават заместващ доход, който е близък, равнопоставен, но независимо в какви години си се пенсионирал. И точно за това се въвежда така нареченото швейцарско правило, което 50% от него е ръста на осигурителния доход и 50% е ръста на инфлация. В много други държави, където се прилага това швейцарско правило, в зависимост от ситуацията в конкретната ситуация в страната, понякога осигурителният доход има много по-високи темпове на ръст спрямо инфлацията, както беше в последните години в България. В тези случаи се променя тежестта, която осигурителният доход има в швейцарското правило. Това нещо в България не беше направено и при едни почти нулеви стойности на инфлацията и при много голям ръст на осигурителния доход, а пенсиите значително, които бяха отпуснати в предишните години, изостанаха. И още повече има още един парадокс. Чувам, че не е било справедливо хора, които са се осигурявали на по-нисък осигурителен доход, да имат пенсии като тези, които са се осигурявали на по-висок осигурителен доход. Тук обаче трябва да имаме предвид, че, например, през 2001 година осигурителната вноска беше 32%. Т.е. тези пенсионери, които са по-възрастни, са плащали много по-голем дял от своя осигурителен доход в националния бюджет, с който са плащани пенсиите на тогавашните пенсионери. Тогава дефицита в НОИ беше около 8-10%, докато сега той наближава 50%. И точно контраргумента на това, че видите ли, имало разлика в осигурителния доход и затова не трябвало да се преизчислява спрямо него, не е правилен, тъй като по-старите пенсионери, включително и до 2009 година, плащаха много по-високи осигурителни вноски, отколкото сегашните пенсионери. Госпожо Шулева, вие маркирахте няколко важни неща, нека само да ги доуточним. Понеже казахте, че по-справедливият метод според вас е с преизчисляване с дохода от 2018, например, както се предлага. Сега тогава, защо се приема другия подход с увеличаване тежестта на стажа? Това, за да се спестят едни пари от държавния бюджет ли е? По-скъпо ли би било подхода, който вие предлагате? Вижте сега, действително, аз лично смятам, че даването на тия 50 лева така на калпак от миналото правителство беше сериозна грешка и сега всяко правителство ще бъде изправено пред... Чуваме ли се? Да, чуваме ви. За мъничко, обаче, очевидно връзката се разпадна. Ще продължим след малко, но започнахме да говорим за тези 50 лева, така че да чуем и вашето мнение, господин Ожаров, сега. Беше ясно май на всички ни, че когато се дава като времена мярка, ще се остане и постоянно. Това ли се прави в момента? Добавят се за постоянно. Това е така. Добавят се за постоянно. Тук има и известна компенсация. Някои казаха, че като се добавят постоянно, увеличението от 300 лева ще отиде до 340, което ще бъде по-малко, отколкото с получаването на тези 50 лева. Но там нещата се допълват с социално допълнение, плюс 1,29 лева на социален принцип и стига до линията на бедността. Искам обаче да взема отношение по думите на госпожа Шулева за подходите за усъвременяването на пенсиите.
този подход, който тя каза, страда, който тя представи, който е подход от 2008-2009 година, преизчислен спрямо дохода от 2007 година, страда от един много съществен недостатък. Той изключва немалка част от пенсионерите от актуализация. Известна е статистиката, има и публикации в тази насока. Професор Григор Димитров бих цитирал и други автори, според които при актуализацията през 2008 година пенсиите са били актуализирани на 62%, което означава, че 38% от пенсионерите на база на този подход, когато се използва, не са получили актуализация. Защо? Това са няколко различни категории, които по различни причини няма да им бъдат актуализирани пенсиите, ако това се приложи в момента. Да, ето за това темата за справедливостта е толкова важна. Това е големия проблем на този подход. Но все пак, в интерес на обективността, да кажа, че няма идеален подход, то за това съществуват и спорове. За съжаление, подходът, който е представен към момента, само да кажа, че страда от по-малко недостатъци от този, който се предлага от госпожа Добре, Шулева. Добре, ние ще продължим нашия разговор, госпожо Шулева, отново към вас и там, където връзката се разпадна. Започнахте да давате вашето мнение за 50 лева, които бяха като добавка в като антикризисна мярка. Вижте, това, което бих искала да добавя, е следното. Наистина няма как да бъдат актуализирани пенсиите на всички пенсионери, тъй като тези, които са пенсионирали примерно при сегашния осигурителен доход, не е логично да получат увеличение с преизчислението, тъй като техните пенсии са съответни на осигурителния доход, на който са се пенсионирали. Така че в този смисъл няма никакъв проблем. Що се касае обаче до разхода за държавния бюджет, нещо, което исках да кажа преди малко. Важно е, много трудно ще се преживее този шок, ако 10 и повече години пенсиите не са правилно актуализирани, ако изведнъж се направи актуализация тук, примерно към 2019 година. Това ще бъде много голям шок за бюджета. Затова аз лично смятам, че пенсиите трябва да бъдат актуализирани с осигурителния доход, но това увеличение да се разпредели в 2 или 3 години. Тоест, примерно до сега да се направи за 2000 дохода 2015 или 16-та, следващата година с още 2 години и така разпределено в 2 до 3 години да се навакса това изоставяне. А по отношение на компенсацията на част от пенсионерите, които няма да бъдат засегнати с увеличението, бих казала, че ако се направи промяна в швейцарското правило, за което доста експерти коментират, и се отрази по-голяма тежест в нарастването на осигурителния доход, който в последните години наистина бележи големи темпове, то тогава и следващите кохорти от пенсионери ще получават адекватна актуализация на пенсиите си в годините. А сега това, което мисля, че според мен е най-правилно, е до края на годината наистина да се запазват тези 50 лева, които бяха отпуснати така или иначе, за които има предвидени средства в рамките на този бюджет. И партиите наистина да имат възможност със следващия бюджет да обмислят по-добре и на спокойствие как и по какъв начин да бъдат премахнати тези големи диспропорции, които, както казах, съществуват поради факта, че швейцарското правило не отговаряше на действителното нарастване на осигурителния доход. Шулева, само че вие сама казахте за минималните пенсии, които бяха през годините увеличавани административно. Но пък дисбаланса в системата не се подобри, даже напротив. И сега много близо са хората, които получават средната за страната пенсия, с тези, които заради стаж и осигуровки, с тези, които получават минимална пенсия. Проблем ли обаче и тавана на пенсиите? И кога този разговор ще бъде отворен? За съжаление, някакси не ви чувам добре. Тавана на пенсиите. Какво мислите за тавана на пенсиите? Справедливо ли е хората просто да... Да. Да. Тавана на пенсиите, разбира се, трябва да бъде премахнат, защото в момента този таван демотивира хората, които се осигуряват.
не е справедливо да има таван на пенсията, поне това успяхме да чуем преди връзката се разпадне. Господин Ожаров, и вие ли мислите така? Тук сме на едно мнение с госпожа Шулева. Само да кажа, че втората група хора, които няма да получат актуализация на пенсиите по предлагания от нея подход, са точно хората, чието пенсии в момента са на тавана. Има и трета група. Тя не е само една, както госпожа Шулева представи. Трета група хора са хората с пенсии, които са пенсии базирани на нетрудови доходи. Тоест така наречените социални пенсии от различни типове. Това е огромна маса хора. Това са повече от 35-38% от пенсионерите. Мога да представя четвърта група. Просто едва ли имаме време да навлизаме в тесен експертен дебат. Така че този подход, това ме е основният недостатък. Второто нещо, което е, че тези, които са осигурявали на минималния доход, получават една постоянно нарастваща пенсия, която периодично се преизчислява към дадена референтна година, което стимулира сивата икономика. Дразни останалите, тогава кой е луд, ако мога така да се изразя на нормален език, да се осигурява на реалния си доход. Ето това е проблема, за който не веднъж сме говорили. И как този проблем тогава да бъде решен? Ако не бъде използван този подход, подхода, който в момента е предложен, да, с стаж от служебния кабинет, който обаче стаж, тук също има един известен недостатък. Вчера и от двете страни, от синдикати, от работодатели беше посочен. Хората, които са били друга категория или група труд над трета, да им бъдат взети реалните години. Тоест, защото има хора, които са имали стаж в системата, да кажем, на МВР, на други системи 27 години, преизчислено в трета категория имат 100 години. Да. Нали? Това е единствената корекция, която следва да се направи и това би мотивирало хората да се осигуряват върху реалния си доход. Тук е една статистическа цифра, само да посоча. Сивата икономика на България е три пъти над средната. Ние трябва да направим усилия и по конвергентната програма да я свием. Това е по-правилният подход. Госпожо Шулева, към финал на разговора сме и с вас да довършите тезата си за тавана на пенсиите и няколко думи ви моля за обвързаността с икономиката, защото и това сочат нашите зрители. Не може да искаме високи доходи, високи пенсии, когато няма икономика. За съжаление, аз пак ще кажа, че звука е много лош, който чувам от студиото, но бих искала да довърша това, което исках да кажа, когато прекъсна връзката. Тавана, според мен, на пенсиите трябва да бъде премахнат, защото високодоходните групи, които се осигуряват на максималния осигурителен доход, по никакъв начин не са мотивирани да плащат тези вноски, именно поради ограниченията в тавана. Така че този таван наистина трябва да падне и бих искала да кажа още две думи, които според мен имат отношение към темата, която разискваме. Получи се така с вдигането на минималната пенсия и неотразяването на големите разлики в осигурителния доход, че хората от средната класа в България, учители, лекари, инженери, на средни мениджърски позиции или в държавната администрация, които са се пенсионирали преди повече от 10 години, в момента техните пенсии са много близки до минималната, а те са работили на същия трудов стаж и са осигурявали на максималния осигурителен доход, както техните колеги, които сега преди една или две години са се пенсионирали. И ако се вземе подхода за увеличаване на тежестта на осигурителен стаж, тази ножица ще продължи да се разширява и тази разлика ще продължи да се задълбочава. Затова, според мен, е добре партиите доста внимателно и с помощта на експерти да обмислят тези въпроси, тъй като наистина в момента има много сериозни дисбаланси между по-старите пенсии, които са отпуснати, и по-новите. Благодаря ви. Да, трябва да приключим тук. Темата е много голяма и касае много хора, така че едва ли ще и последния път, който ще го коментираме в нашето предаване. Господин Ожаров, последно изречение от вас, може би вече и с поглед към бюджета 2022 и какво там да, в пенсии. Благодаря, че ми давате думата да кажа и нещо различно, тъй като съм представител на бизнеса. Пенсиите са много важен проблем и никой нормален човек няма нещо против да се дигне дохода на пенсионерите. Разберете правилно и позицията на бизнеса. Важен е принципът, така че да не нарушим макроикономическите баланси.
Но искам само да обърна внимание за парите, които са за бизнеса в корекцията на бюджета, а не бюджет 2022. Това са едни 400 милиона, които обаче не са разписани за какво ще се използват. Първо ще се определя работна група, която да ги структурира, но най-вероятно те ще бъдат пари за поддържане на заетостта, за продължаване на мярката 60 на 40. А при една четвърта нова COVID вълна, това няма да е достатъчна подкрепа за бизнеса, каквато се очаква. Защо ние чухме от финансовия министър, че всичко е разписано така, че да има пари, да не се чудим откъде и какво ще се вземе в криза, ако има такава? Ние затова изразихме принцип на подкрепа, защото има някакви предвидени пари, но те не са достатъчни още в нашия казва. Трябва да са? Това е допълнителна мярка, тези 400 милиона за продължаване на мярката 60 на 40. А няма подкрепа за инвестиционната дейност на принудително затворения бизнес при една четвърта вълна, т.е. за поддържане на нормалната му инвестиционна и оперативна дейност. Примерно още едни 200 милиона най-малкото би трябвало да има за подкрепа на принудително затворените фирми извън подкрепата на заетостта. Добре, което благодаря е социална ви. Тема. Сметките продължават. Да видим как накрая ще бъдат и приети и актуализация на бюджета, а и следващия за следващата година. Очевидно няма да бъде никак лесно заставянето на един такъв бюджет. Благодаря ви за този коментар в нашето предаване.